Днес ще се надпиваме, но този път с вода. Защото си знаем, че алкохол може да го пиеме сега. Сега да видим нещата, които не знаем как да пиеме. Кой не се е научил с първия път? Така. Да се вижда. Не, чакай, ти подай кълъто, това да лошо. Добре. До първата си беше трудно между другото. Да. Не, ама то ти нали знаеш, първата глътка винаги е най-тегава. Ето, жаждата идва... Не, апетит идва седенето, как ще се каже и сега. Аз не знам дали втората ще мога на екс. Аз не успях на екс с чай малко. Надъхваме се. Прочетох минерали от кристали. Де да бяха от кристали. Браняк, аз не мога втората на екс посмъкна. Ти не си ли изпил? Не. Ти не обичаш вода, малко. Майче ти ще ме биеш, бе. Ще си сипам още да. Това ще изгледа, че са примерно 3 чаши и половина. Такива или не? Не, 4 чаши и половина. Уау, успяхме. Пак ли не ще успееш, бе, бах ти машината. Не успях. Това път. Една глъчка. Ти една глъчица си направил, но мене ме нам не остава. Мене ми става лошо. Избе, малко остава. Не мога, бе. Три минути ги пия. То колко вода трябва да ще да пие човек на ден? Това не е нормално. Това не е нормално. Бе, остана една чашка. Мене ми остава една чашка, литъра и половина. Ние виното сме го пили по-бързо. Не знам дали по-бързо. Ако е хубаво виното, поне ще е хубаво си е тази вода. То водата не е хубава. Аз майче ще капитулирам, брат. Отказвам се. Победи ме честно и почтенно. Победихме те. Ама аз сега какво ще правя тази вода? Не знам, брат.